Заповядайте, младо семейство, тук при мен.
pobeđila Nedu. Ti čeka Pascal. Idete kolegi. Thank you.
името на Дин Сајбијата од Митко и Милена. Добре дошли на свадбеното тарджество. Нека да сте живи и здрави, които ги уважихте и присъствате на това свадбено тарджество. Бог да ви благослови всички! От малки до големи, до възрастни. Булката нека да дойде тука. Майката и бащата на Зетя да се приготвят да идват тука, да видим какво са приготвили цяло лято. Стотинки! Машина, бе, не може да го спрем, бе. Ей, ако го тървем тази вечер, какво ще правим? Един стол ми трябва тук на мене. Ей, тук го стави до мене. А, така. Браво. А, така. Децата малко настрани. Майката и бащата на Зетя. Хайде да видим. Беше татко. Добре дошли всички гости. Много ви благодаря, че сте тук. Бог да ви благослови. Амин! Аплодисменти! Тук камерата да ви вижда. 50 евро! 100 евро! 150! 200! 250! 300! До тук 300 евро! От майката и бащата на Зетя. Настрани децата. Децата настрани. Сватовите. Майката и бащата на Булката. Гъвки чек. Сръбски. Сръбски чек. Хайде ли. Еми няма проблем, както желаете. 350, 400, 450, 500, 550, 600. До тука 600 евро! На Митко сестрите, на Милена сестрите, майките, бащите им, зетовите, всички на Данцинга. Чичо си, братовчеди! На Данцига! До тука 600 евро! Thank you.
Браво! 650, 700, 750, 800, 850, 900, 1000 евро! Майката и бащата на Цветя! 1000 евро! Ядени, пиени, автобуси, микробуси, сцени, Алешата, всичко от най-добрия, от майката и бащата на Зетя. 1000 евро, ядени, пиени, оркестри, камери и така нататък. А, още има. Майката ни се отчита. За булката. Златен гердан с нейната буква. Специално за булката. Заповядай. Чакай да видим сега за Зетя. Целувка за булката, бе! Айде! Чакай да видим за Зетя. Същия шинджир за Зетя. Герданчи. Специално за Зетя от майката и бащата. Специално и оригинално. Айде, да сте живи и здрави. Всички, които обичат семейството на Митко и Милена, да заповядат на данцинга. Всички гости, приятели, кумшии. Как да ви обясня? Всички, които обичат семейството на Митко и Милена, да заповядат на данцинга. И Родопа! Колеги, всички колеги на Митко и на Милена, защото и Сердика има. Утре идвам за тенекиите. Айде, кичек. Който обича Митко и Милена, всички на данцинга. Който обича Митко и Милена. Митко и Милена семейството. Бати Коце се кара много яко, да знаеш. Нека да сте живи и здрави, данцинга малко да се освободи. Майката и бащата на булката. Нека да заповядат при мене. Да видим какво са приготвили за младото семейство. Децата малко настрани, оператора няма да ви бута постоянно. Майките да си приберат децата. Майката и бащата на булката. Добре бе, нямаш никакъв проблем. Вашето желание може да се изпълни винаги. 10 лева специално за Алешата. От майката и бащата на булката. Първоначално дава 200 лева за младото семейство.
сватовите. Митко, Милена! О, Митко сте и Милена! Сватовите, нямаме време! И кръстниците! Аде, другия път. Кичек, Алеша, Жулиета, за майката, специално за майката на болката, Жулиета. Още 200, стават 400 лева! На ножито! Братята, сестрите да заповядат на данцинга! И на Емилия! И майка, и баща й! Айде, защото нямаме време! Когато каня, трябва да идва на секундата тук! Айде, Алеша! И още 300, стават 700 лева до тука. От майката и бащата на булката. 700 лева до тука. Още 10 лева за Алешата специално. И още 300, 1000 лева от майката и бащата. От ножисти, Емиле, от град Върбица.
И цикони чай, тълката е краса. Сестрата на булката. 1000 лева. Сега беше бащата, сега майката. Айде, Кас. Имай подаръци. От майката и бащата на булката един пръстен. Специално за булката. Златен. Заповядай, Данке. Нека да стижа. Айде сега. Ооо. Специално за Зетя, най-умния и най-красивия. Специално за Зетя един пръстен. От майка му Емилия. Специално за най-добрия и най-красивия. Един кичек да ги изпратим. Който... Стоп, Алеша, Алеша. Който обича семейството на ножито, нека да заповяда на данцинга. Носи той на Емилия, който уважава аз. Благодарим много! 1000 лева и по един златен пръстен от майката и бащата на булката. Нека да са живи и здрави! До година още повече да има работа в аквапарк Несебър! Нека да сте живи и здрави! Да, сега малко да се освободи! Една ръченица да посрещим кръстника! Добре дошла, кръстичке. Така задръсвате оператора. Малко така, да може да се снимат кръстника и кръстичката. Та София, да видим какво е спечелила Софията. От кръстника 10 лева за оркестъра. Първоначално дава кръстника и кръстичката за младото семейство. Твоето желание, кръстник. А децата малко настрани. Настрани. 500 лева дава първоначално кръстника и кръстичката.
Най-вече живи и здрави, много любов, много здрави, много щастие. И две дичета, едно мъжко, едно женско. И баба дочка, ту дядо Асан. Само он ты. Ади баба дочки. Украсти куску желаю к залу. Айде, Алёша, един кичек. Тук от кръстника. Още 500 стават 1000 лева от кръстника и кръстничката. От двете страни сватовите. Умитко си Милена, множисти Емиле. Не баци го. Кичек, Алёша. Стоп, стоп. Най-бавало си ми. Мазавало, Алёша. Още 10 лева от кръстника специално. Най-бавало ме се бро, Андея Мала. Пари му си ме вчера, вчера съм мала. Ето шманя столици, лиги нове, паровия вечера, музика дава. Най-барвало не се мро, маде обала, бари пути вечера, паре ловела. Ето шманя столици, лиги нове, благодарим ви много! О, ти звади още по-голяма пачка. Още 500 лева от кръстника и кръстичката стават 1500 лева. До тук. Майка му, баща му, братята му с жените, кака паля, лага мемет. Сватовите, Тиланав, Тиланав, първо мяса. Какъв ти че ти искаш? Котленски кичек специално за кръстника и кръстника.
Данцига малко да се освободи. Още 200 стават 1700 лева. Желанието на кръстника е Каблешко, върбица всички на данцинга. И всичките му братовчеди. Каблешко, върбица всички на данцинга и всички негови братовчеди. Киче Калешо. На място, на място стойте! И още 300 лева от кръстника и кръстичката стават 2000 лева! От кръстника и кръстичката! Нека да са живи и здрави! 2000 лева от кръстника и кръстичката! Който обича Митко и неговата половинка, да заповядат на данцинга. Каблешко, върбица, Шуме, Салманово, да заповядат на данцинга. Айде, Алеша, иди кичек. Всички на данцинга! За Каблешко каратешница. Айде! Сукерия. Кръстник. Салманово, не уважавате кръстника. Всички салмачени на данцинга. Какъв кичек искаш, кръстник? Гайда кичек. Специално за салмачени от кръстника и кръстичката. Айде, които уважихте кръстника и кръстичката, нека да сте живи и здрави. Нека да е жив и здрав. Бате, който е твоето желание? Всички да играем.
всички да играят, който обича Бати Коци и неговата половинка. 100 лева от неговото семейство. Един кючек. Специално за Бати Коци. Нека да е жив и здрав. Баба Точка и дядо Асан. Бабата и дядото на Зетия. Да видим какво са спестили. Чакай, баба Точка. Баба Точка и няма, бай Асан е. Обърни се срещу камерата. Баба Дочке, бабата и дядото на Зетя. 20 лева специално за Алешата. Пет лева за оператора. Пет лева за магарито. Нека да е жив и здрав. Сто, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева от дядото и бабата на Зетя. Дядо Асан и баба Дочка. 1000 лева от бабата и дядото. Само касапите да идва да играе. Само касапите! Браво на дядото и бабата на Зетя. 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000 лева от баба Точка и дядо Асан! Бабата и дядото на Зетя! Лака унукис, лака гиведис, лака чая, лака чов. Усоро тайте кели. Унайбаро. Унайбаро касапи. Айде, Леся.
У најбару гјуестен кил. У Хенцигуру гјуестен кил, у Средну гјуестен кил, у Борео гјуени су унуки су... Соро, ајде киће калаша. Дядото и бабата на Зетја, 2000 лева за младото семејство. Още ли има? Ки са те сгуштени таз вечер, бе? Дам сега малко да се освободи, оператора не може да снима. 2000 до тука бяха. Ки са те сгуштени, бе? Те слънце не видяха, бе. 2100, 2200, 2300, 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, 2900, 3000 лева! 3000 лева от бабата и дядото на Зетя! Баба Дочка и дядо Асан! Ало! Най-добрия касапи! Нека да сте живи и здрави! Всички шуме! Всичките! Салманово, шуме, Каблешко, Върбица! Всички на Данцига, които обичат баба Дочка и дядо Асан, най-добрия касапин! 3000 лева за младото семейство! Нека да сте живи и здрави! И баба Доцка, бабата и дядото, 3000 лева за младото семейство. Дацига малко да се освободи, булката и Зетя да се останат тука. Значи, няма да ви вика по имена, искам да си знаете реда. Ако не си знаете реда, аз ще ва посоча, да знаете. Знам как стоят нещата. Времето много напрегна, малко така по-кратко ще е. Едно сръбско да посрещнем лелята на Зетя, свакото Рами, Росе. Едно леко сръбско да го посрещнем, защото иска да се отчита тук. Добре дошла.
Росен и неговата съпруга пожелава на младото семейство и на кръстниците нека да са живи и здрави, много щастие, много любов. От Лелята и Свакото на Зете. За шефа, като него няма 10 лева за оркестъра. 100, 200, 300, 400, 500, 500 лева от Лелята на Зетя и Свакото Росен. Неговите три сина с техните си съпруги да заповедат на дансинга. И Местан от Търговище специално. И баженака му с неговата половинка. Митко с жена си. Ангел с жена си. Сватовите от Ножис. Казах Митко с своята половинка. Кръстниците не ги знам къде са. Ебе, тука са, бе, ти не виждаш ли, бе. Айде, синовете, Асене, Джа, тука и той. Твоята половинка, Румен, тука. Така, какъв кичък искаш? Защото нямам ни много секунди. Сръбско. Нека да сте живи и здрави. Да бе, те се знаят реда, няма да ви викам по имена. Обърни се да те снима камерата само, така. От така обърни се. Или така, или така. Тебе те познава цяла Европа, обаче оператора не може да те снима. С гръб си към оператора. Добре. Другата Леля. Петранка и Марин. 10 лева за оркестъра. 5 лева за Викача. От най-добрия заварчик. 100. 200. 250. 300. Първоначално дава 300 лева. Чакай малко. 300. 400. 500 лева от другата ли е? Петранка и Марин. Същите хора преди малко, които бяха на дансинга, да заповедат. И неговите зетови. От Ташинкус, Унаскус, Помароница. Телеска племенничкис. Айде, айде, Леша. Същите хора,
Значи продължаваме от мъжката страна, от взетия. И гювейски страна, значи на мата чендата ми, мисля, че и баба Таня трябва тъл, на мама чендата ми е жените мара. Регламенти. На мата чендата ми по имена. И гювейски страна, мага тълка така, по-близка. Лелис, бабис, чучина. И гювейска братовчедоя, гювейска буцея наме, на мама чендата ми по имена. Пет лева за байраджията от майстор Касапина Мариан. 10 лева за оркестъра специално. И 100 лева за младото семейство. Да са живи и здрави един български оригинален кичек. Неговата съпруга да идва тука. Сердиката. Нека да сте живи и здрави! Пишман Касапина Петю! 50 лева за младото семейство! Браво! Да си жив и здрав! Айде гледам, тук и непротомонета се отвориха. Децата малко настрани. Тук има Холандия, Германия, парламенти и така нататък. Баба Таня! 50! 100! 170, 190, 110, 210, 230, 250, 270, 290, 310. Триста! 340! 350 лева от баба Таня! Дъщерите тука! Един зет, другите ги няма! Другите са в чужбина! 350 лева от баба Таня! Осашко си Мемет, Тилака Чая и Таня Промис от София! Един кичек! Нека да е жива и здрава. От Петър Касапина 100 лева за младото семейство. Един български кичек. Какъв кичек искаш? Български кичек, оригинален. We'll be right back.
Од Гюндюза, најдобрија касапис, 50 лева за младото семејство. Хајде, хајде малко, Алеша. Хајде. Благодарите много. Децата малко настрани, няма да повторям. Децата малко настрани. Пред мен е Анито и Жано. Германия, Левче го няма, чужбина. 100. 200. Първоначално дава 200 лева. 10 лева за оркестъра специално. Булката зете и сестрите й. И Тане. Тангра. И още 100. 500 лева от Анито и Левчо. Левчо е в Германия. Още 10 лева за Олешата. Кикито с жена си, който брат му го няма. Той да замесва брат си. Кикито и Лачи. Ти чека, Леша. 500 лева от Ани и Левчо. Много, нека да сте живи и здрави. Следващия. Кремена. 50. 100. 150. 150 евро. От Кремена. Нейния съпруг в чужбина. 150 евро. 10 евро. Специално за Алешата. Нещо турско, специално за нейния съпруг, който го няма. Нещо турско, Алеша. Сестрите, сваковците, булката, зете. Много. Дат сега малко да се освободи, който ли е. Двеста лева от Росен и Малина, германците. 10 лева за оркестъра.
същите хора, за всички приятели, роднини, братовчеди, комши, един кючек. 200 лева от Малина и Розе. Проблем. От семейството на Жанбаско от Върбица. От Жанбаско се нетка. Анди чужбина. От семейството на Жанбаското 100 лева. И 10 лева за оркестъра. Сватовете от Върбица. За Жанбаското. И Митко със своята половинка. Хайде, Лёша. Елбината ти да на листа. Той го няма, те са мичка тука. 100 евро! От Данаил и Елбена 100 евро. 20 лева за оркестъра. Лески лаки са суи, лаки са стру. И всички на Данцинга. На място, които бяха тука до сега. Сашко! Да, чакай, добре. И Жанбаскустът и Миремата, 100 лева! Нека да са живи и здрави! И цялото им семейство! Жанбаскуст и Мирем! Хайде къс! От Чиркин! Дела 50 лева на Шалута, ангажимент се изсили, дела 50 лева за младото семейство. От Златар, от Чиркин. Стой 50 лева и Сашко стати Нелата. И Неланди Франция кидвела драка. Сашко скидка. Пела раке. 150 лева и Сашко стати Нелата. 10 лева специално за оркестъра. Мангела Кетякус, Лескоагас, Промеса, Лескипе, Промеса, Митко Симилена, Борю Гювес, Освати от Върбица, на Данзинга. Един кичек.